пия, разбира се. На видео ли е? На видео. И след това... Давай. Долу ли? Снима ли в момента? Не знам. Пауза. Чакай да погода. Чакай. Снима, братовчет. Ето така, гледай не се. Ама задръж малко. Държи, буркай го. А, така. Пусни тук такова. Мамо. О, гледай, не натискаш много, че много се гърчи. Моля, сложете сламката. Поставям, братовчет. Надуй, Драгена. Моля, започнете да надувате сега. Чай бе, дали аз ще може да духам един. Драгена. 2, 1. Завършвам. То му показа 8,82, бе, ти лут ли си, бе? Верно ли, бе? А, ти е добре. И аз те, бе. А, не, бе, ти добре ли си? Аз трябва да умра такъв. Реално алкохолно ниво. Моля, опитайте след 10 минути. Ти ме разстроя, бе, Идеално алкохолно ниво, човек. Ти добре ли си, бе, братовчет? Нереално алкохолно ниво. Моля, опитайте след 10 минути. А, нереално? Или е реално? Не мога, трябва да го снимам, човек. Чакай, да не